Привет, прекрасни! Днес е малко необичайна обстановка и необичайно облекло, но пък понякога идеите ми идват така на момента. Току-що си направих маската за коса, която използвам само нея в последно време и съм много така очарована от ефекта. Маската за коса, която ще ви дам днес, е подходяща за суха, увредена коса, ако имате пърхот или някакви други неразположения на скалпа. Също така стимулира растежа и регулира производството на себум, но въпреки това не я препоръчвам за хора с мазна коса, защото има майонеза в нея и така е много тежка и да не омазни още повече косата. Но пък все пак пробвайте, няма лошо. Какво ще ни трябва? 2 супени лъжици майонеза. Аз не купувам от години майонезата по магазините, защото в нея има съставки, няма и да ги коментирам. Нито за хапване, нито за козметика са окей. Домашна майонеза, ако можете и с домашни яйчеца, ще е просто перфектно. 2 супени лъжици майонеза, 1 чайна лъжичка витамин Е, разбира се, марката няма значение, нека да е качествен, и 1 супена лъжица растителен глицерин. Може да потърсите по аптеките или по онлайн на здравословните магазини. В магазин Зоя би трябвало да има. Етерично масло от пачули, 4 капки. То регулира производството на себума. Етерично масло от мента, засилва кръвообращението, предпазва от пърхот, дава така на уникална свежест и блясък на косата. И 4 капки етерично масло от розмарин. Всеки знае, розмарина се използва за растеж на косата, защото той стимулира кръвообращението. Смесваме всичко в купичка, нанасяме на косата, колко да стоите. Аз стоя с часове, но вие пък, ако нямате възможност, поне 30 минути са минималните. И след това си измивате с шампуаните, които си използвате. Моля ви, избирайте си качествени шампуани и балсами. Аз използвам тези на дотера, разбира се. Какво правим след това? След като нанесем на косата, аз си слагам такива шапчици за банята, които са, за да не се изцапа, пък и така действието е по-добре на продуктите, които сме сложили. Отгоре може да си сложите една такава хавлия шапчица или просто една хавлия, но това вече не е задължително. Но пак казвам, е добре за да може да подейства маската по-добре, но не е задължително. Пак ще стане перфектен ефекта. Това е за днес от мен, мили хора. Ако ви е харесала рецептата, дайте едно лайкче, дайте едно сърчице, абонирайте се за канала, съвсем безплатно е, за да не изпускате следващите видеа, които ще кача. И споделете с приятели, разбира се. Оставям в описанието на видеото рецептата и ползите и малко повече информация за продуктите, които използвах за маската. Прекрасен ден и целувки!